приятели! Започва четвъртата ни февруарска среща с вас. Малък Сечко вече се гласи за път. А ние се готвим да посрещаме баба Марта. Но за нейното идване има още време, затова нека да се концентрираме върху случващото се тук и сега. И така, на всички вас, които харесвате фолклора, подаряваме ви тези 30 минути специално за вас. Започваме с хубава българска песен. Поставихме началото с хубава песен. Сега ще продължим с красив народен танц. Неговото заглавие е настроение, което предполага веселие. Това предложение не търпи възражение. Не приемаме извинение. Не правим и изключение. Непременно вижда това изпълнение. Thank you.
страница настроение. Следва новото ни предложение. За зрителското ви одобрение. И доброто настроение. В извор, че днес ще участват. И в ефира ще властват. Девиците от група Китка София. Позволете си това музикално изживяване. Тук приключи нашето обявяване. Четвъртата ни последна среща с вас за този месец. Затова ще ви припомним за четвъртия и последен път загадката за месец февруари. Чуйте въпроса и реагирайте бързо. Кой часовник показва най-често точно време? Този, който изостава с една минута на денонощие. Този, който изостава с един час на денонощие. Този, който е спрял. Ние изпълнихме нашата задача. Припомнихме ви загадката за този месец. За отговор на загадката разполагате само с няколко дни. Ние ви съветваме да побързате. Подгответе си нещо за писане и запишете координатите на изворче. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Пишете или ни се обадете възможно най-скоро. Не пропускайте шанса си за музикална награда! Yeah.
Няма таинство. Нито скрито покрито. Всичко е открито. Ето защо старателно и много настоятелно ще ви представим и спокойно да видите ще ви оставим днешните герои във видео запознанство. Запознайте се с едни от най-малките представители на ансамбъл Българче Велико Търново. Bye.
Радвате ли се на грамотите, деца? Да! Много труд ли положиха тези дечица, за да спечелят тези отличия? Много труд, много усилие и много желание най-вече. Нека да кажем от кога съществува народния хор и каква е идеята? Идеята е да запазим народните ни песни, традициите ни. Хора с тези деца, специално от 2 години, като имаме и от тая година деца, понеже постоянно набираме деца. Има деца, които днеска за първи път излязоха на сцена и смятам, че се представиха добре. Но има и деца, които пеят вече от 2 години, даже има от 1 година при мене. И нещата вървят добре, почват да се случват. Има ли интерес в града към народното пеене? Ами започва да се събужда. Имаш един период, който по-така нямаше, но сега по-трудно. Тая година има доста деца, които идват и доста добри деца, с хубави гласове. С какво си обяснявате повишения интерес? Ами, може би с народните хора и танци, които като музика почна да се слуша и се така интереса почна да се възбужда в хората и песните, макар че много смятат, че е много лесно така, няма да се мориш като пееш, но то е трудно занятие, но хората го оценят и с повече упоритост вървим напред. А как задържате децата в хора? С какви песнички? Ами, главно на тях да им харесват. Първо им запявам песента, ако ги грабне, почваме да я пеем. Ако нещо не им хареса, сменяме. Друга песен, да. И тая година вече пеем и на 2 гласа, което е голямо постижение за нас. На терца пеем, но децата в началото им беше много трудно. Но вече с желание и даже бързо започват да свикват на 2-гласното пеене. Защо избрахте сцената на Старопанински събор Балкан Фолк за изява на тези деца? За да се видим и ние като част от българското наследство, от българските песни. И смятам, че с нашата изява децата израстват повече и виждат другите състави, виждат другите хора. И същото е с родителите, нали, мотивацията е на родителите да ги виждат повече децата си на сцена, с носиите, с техните усмивки. И смятам, че това е една много добра сцена за нас, като изява. Как се казваш? Илана. От колко време пееш? От 2 години. А ти самата на колко години си? Аз съм на 5. Много песни ли знаеш? Да. А коя ти е любимата? Калино Радо. Как се казваш? Пресито. На колко годинки си? На 4. Харесват ли ти народните песни? Да. Ти как се казваш? Сияна Иванова. С коя песен се представи? С Подранила бяла донка и тя ми харесва най-много. Защо? Какво се разказва в тази песен? Песента се разказва за една мома. Ходила в градина, извадила огледало и се е мислила какво ще направи. Как се чувстваше на сцената? Хареса ли ти? Да. А страшничко ли беше? Не. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица. Продумала малка мама.
След това индивидуално изпълнение, време за заключение. Макар и с затруднение и с голяма доза съжаление, се трябва с вас да споделим, че време е да се разделим. Това е до сега, а вие ни гледате отново. Много скоро!